Какво смятате за решението на Сесил Каратначева да не се състезава повече за България? Еми, няма смисъл да спира. Може да се борим, българи сме. Ми, деца каза, това е нейния избор. Не го одобрявам, определено. От спорта да разбирам аз. Това си нейна работа, тя си решава. Да, я знам, сигурно си е права, смисъл. Парите са основен фактор. Добре, в парите, които до сега е инвестирал Българската федерация по тенис в нея? Еми, да знам да си я съди, там да се оправя това. Си вече техни неща не мога да ги коментирам. Като цяло е лошо, че България губи спортисти, ама явно така е държавната политика като цяло в тази област. И затова е така.